Здравейте всички от YouTube, които ми гледате. Днес ще ви покажа как да си направите меч, кирка и печка. Ще ви трябват пръчка и 22 камъка. Ако се питате къде съм, аз съм в Майнкрафт България. Там е Big Ben, тук е спавна, там е пиратския кораб, там е Хелоуин, там е някакъв айсберг, това са някакви скайбейси, а това е моята къща с един мой приятел. Заедно играем. Така, вече започвам да ви показвам какво имам предвид. Така, тук имаме часовници, тук ми е спанята, знам кефа, яка е, нали? Извинете ме, тук ни е балкончето, после ще ви разведа повече. Жалко, че сега не записвам с моя приятел. Той е Коси 77. Така, ето как се правят материалите. Меч се прави так. Опа, извинете ме. Така. И ето ви един меч. Това знаем долу, където има черничко, ви показва колко е изхарчен. Така. Ето така се прави кирка. Запомнете, 3 пръчки отдолу и т.е. 2 пръчки отдолу и 3 каблстона отгоре. Ето имаме още една кирка. И как се прави печка? Ето так. Същото и с честа, но аз сега в момента нямам много дърво. Така се прави брадва, запомнете го. Аз няма да взимам брадвата. Така се прави стон. Не знам аз как се нарича. И така се прави лопата. Ето. Каменна брадва, лопата и нещо като расо, не знам и аз. Честа, сега ще ви покажа как се прави, само трябва да отбера малко дърво. Ето, къде го сложа? Тук. Аз нямам колко ли. Това. Дърво, тук ще изкопая. Макар че това ми е спомена от един наш приятел. Така, ще ми трябва само за дърво. После ще го върна като порасне на това дърво. Ето сега тук правих от това дърво и ми се получават дъски. Взимате ги. И ето на Workbench как се правят пръчки. Так. Ето ги пръчките, ама аз няма да ги снимам, защото ми трябват. А пък честа ще ви трябват 8 дърво. Так и так. Ето, чест. И аз си взимам. И това е общо взето, драги зрители. Нещо друго, което мога да ви покажа, може би ще го покажа в следващия епизод. И